родопски крави. Път. И сега излязахме на нормалния, нали? Минахме пътя, който минахме беше на по-стар асфалт. Козарски. Виж къщичките отгоре. Да ги стигна да ги снимаме тя. Видя ли ги къде е скачени на баира? Да, да. Ти е още с каменни покриви. Изидани от кирпич. Явно не го използват този път. А още родопски крави. Само магари ни пожак да се снимам. Мерахме едно родопско магаре да запечатам. Няма ли кой да я покаже едно магаре на тази жена? Магаре.